Какво става, хора? Аз съм Митко. Днес ще играем на Fortnite. Ще цъкаме малко игри на соло. Но първо искам да ви покажа, защото дойде четвъртия сезон. Както виждате, купил съм си този Battle Pass. Сега ще вкапвам всичките ми скинове и абсолютно всичките ми сетове, защото отдавна не съм снимал. И да. Наистина, отдавна, ама отдавна не съм снимал, много искал да снимам. И, както виждате, малко съм pay to win, защото си купих тази оферта и някой път за друг клип мога да си купа пак тази оферта. И мога да снимам още един клип, как ще попълня някакъв Legendary skin от 2000, но за сега няма яки в шопа. И затова ще играем само соло игри, още 3 такова ми трябва до Silver Cash. Даже ако стана 6-ти на склад или убия някой с пистолет, дигам такова, купувам си това и след това това. Да започваме. Както виждате, си купих Make Train. Съжалявам ако лаги, но наистина старая се да не лаги. Вижте колко Rock Paper Scissors има. Вижте много яко лоудинг скрин. Вижте ламата тук, ако не сте видяли. И не съм може би задобрял от предния клип, но ще видим сега какво ще направим. Сигурно четвърто място ще докопам или нещо от този. О, защо не е така бегата? Как виждате, метеорита се разби на Nested Towers, има само лек тип Tars, а на Dusty Depot вече е Dusty Devot. Има малки кристалчета, които като ги вземете и подскачате и сте много бързи и много на високо подскачате и не ви взима демидж. Та ще си скочим на Tilted, няма да скачаме на Dusty Devot, защото скачат целият индийски народ, китайски и свесено. Е, сега ще видите. И май сега ще скочи повече на Tilted Towers. Да видим. Опа! Извинете ме. Абе има си хора на Tilted този път. В принцип скачат по 4 човека. Но сега има повече хора. Затова ще кацнем. Ей, тук! Където пък скочи някакъв, и тук скочи някакъв. И тук не е скочил, и тук няма оръжие. И може би бързо ще умрем. А, не мра. Нямам оръжие, което е булшит. Сега ще ме убият. О, фак. Охо, хелоу пъмп. О, ес! О, ес! Защо? Защо? Бързо! Бързо! Сега ме щит, нали? Уоу! Се опитам да го шотна с помпата и след това да го доубия с пистолета, но едва ли ще ми се получи. Та малко дърво. Еми явно няма да се получи, защото все пак ще си го запазя. И мога... Не, те няма как да се мъкнат. Това е гадно. Тук долу някой да е чупил. Добре. Ох.
Не трябва да съм толкова открит. О, не ми се ходи. Тук трябваше да има човек. Уоу, там... Може би ще ме убият, ако им скоча на пистолет. Но все пак ще има и други клипове. Там има някой зад мен. Взимаме така. Добре. Значи, а, тук май видях някой. Защо ще се приближавам до боя? Не. Лама. Там има лама. Ето, ето, за тези камъни ви говори. Никой не е видял явно тази лама. Благодаря, да се живее здрава. Много щастие. Никакъв. Хора, имам план. Къде отида уния, бе? Аха. Дай ми! Пиу! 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 То къде отиде, бе? Къде отиде, мишка? О, ес, много го обичам така. О, ес. О, много го обичам. О, ба. О, хо, какво става, брат ми? Иска с пистолета, е. На колко го оставих поне? Ай, молица, дай ми то, дай ми то. О, той е имал много. Не можах. Той бил на 100. Не трябваше да спрям пистолета. Е. Да го купа ли, да го купа ли, да го купа? Не, няма да го купа. Так, фейбър. Бима. А, тоя път аз го бих. Последен. Равни. Добре. Не може да си измятам парите. Може би още две игри, ако тая бърза.
Че ела тук ся, да та убия. О, джублейшн, джублейшн. Много мразя така ми. Да си дай вот, да си... Дали ще скоч повече на тилтекс? Или пак не. Или пак да. Или пак не. Ой, не знам. Но съм на високо май. Не. Никой няма ми каза на къща, нали? Еее, трима. Добре, двама, ай, ай. Ай ся. Добре, сега къде... Не, няма да отчем там. Ах, брат. О, този е слаб. Ох, този колко е слаб. Няма говор, хора. Твърде ми е. Нямам, моля, попа! О, фак! Последна хора. Ах, много го искам туи. И всичко искам. И туики, но нищо не съм минал. Е, вие знаете ли, малко по-дълче стане клипа, но мога да видя къде е прежа мапа на метална отида да го взема, да се спечеля тайерите, да взема кентито и тогава да свърша клипа. Но дали ще го направя толкова дълго. Чакайте, почнахме. Така. Е, сега ще ви кажа, помейте там. Трежър мап. Скачаме. Е, сега ще ви кажа къде. Значи, точно е и това чупи. Добре. Значи, ние сме тръпни към него. Точно е това чупи. А, не. Не, чакайте. Ай, по-бързо е. Там, вътре сме и фон. Ай по-бързо, бе. Оле, бе. Брат, що е то, докато увесни танц? Да, супер. Оле, бе. А така.
На един хит си ми рови маймун. Вързията, брат. Фу! Къде е той, бе? По-рано да не ще показва, бе, се не знае, бе. Те, бе. Те. Ай, върви там! Той е на лутлейка това. Ага. Туй. Май. О, той чак ми върви нашия. Леле мали. А, на щупената лодка. Окей. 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 Wood lake. Ай, обясните ми, бе. Мале, после да не съм снимал, как ще садна. Ето е лодката. Там даже има и чест, и синьо, шилд май. Направо специалист и явно. То всеки го е взел това вече, ама аз да си го взема сега. И сега никой да не идва тук, че не знам какво ще го направя. А така, охо, два ли са, бе? Охо. Гълт, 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 гълт. Готово. Търъм. Търъм, търъм, търъм. Търъм, търъм, търъм. Това ми е един тайър. Кръга пак трябва да завръждам. Живота ми е чест. Пак. Защо, бе? Защо ми е толкова труден живота, бе? А, също така добавя всичко. Виж, тук имам, виж, тук имам 5 молта. Най-хубавите, които за сега имам. И такива гипси. Ай, дай ми помпа, бе! Цяло отлей преробих, дето една помпа, бе! Отказвам се. Казвам се. А, там има нещо ли лава? Кой е това? О, дигъл. Умря съм. Зато дигъл. Там има шилд. Това ще ми е помпата днес нататък. Е, това. Пеу. Пеу.
Някой път мога да снимам на Fortnite доте. Но не знам кога. Не, не дай. А, тук има чест. Ах, мамайко, ах, мамайко. Добре. Отиваме към тилтът. Само да вземе тоя чест тук. И после катерим по планинката. И там взимаме килогите, ама друг път. Защото нямам шиба на помпа. Пет метките не моли да дадеш. Или пак са малко пет метките. Ма една помпа не мога да дадеш. Така ли да те подразбирам? Да си са не знае. Айде дай ми патрони с моя тара. И за какво ми даваш тези патрони за помпа, като нямам помпа? И тук взяваш и няма нищо. Хоре. Е, тук сега, ако няма помпа, няма, ще направя челлендж да игра без помпа. Еее, браво е игра. Ой. То по мене ли стреля или аз съм? А, не, те се стреля. Ох, идеално. Ама, добре бях там. Е, да без ти, бе. О, той тук умре, май. Сюрприз! Сюрприз! Итнах! Как ми го цирк? Какво? Оцелих го. Добре, бе, брат, оцелих го. Колбата беше това. Ай, дай, да, добре. Браво, е, много яко. What? Може да си купа всичко е това. Дори е това. Не си заслужавам. Е така. Пиу! Точно 2000. И сега слагам просто и тук. Там. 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 Три. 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 Число 3. Три. Число 3. Три. Число 3. Три. Пистоли нещо на хора. А, его да бъде смърт. Да беше макитут. Иначе е тази кофе да е. Кажете хай на ютуб. На тубата. Добре, аре.
как хора ще говорим с един форум по месенджер. Само да намеря групата, ето я. Така. Ето го него. Кажи хай на YouTube. Дани? Да, значи точно за 2000 V-бък само взема до 27 тая. Ама аз чаквам за скиншопчето. Ай, правим една победа и спирам клипа. Нали? Кога бе? Аз днеска два пъти на четвърто място, знаеш как се саднах? Аз по слагам и това, че да се продължи към тази игра на федерация, това трябва да се продължи. Това на тилта, не бе, аре на тилта, там няма нищо бе. Една помпа не съм спечелил там. Бе забавно, ти от тът вече е по-забавно. Да, бе, това се забавно. Нека там няма ти било кристали да кажеш. Наш, аз днес съм фарми хиляди шотгън в началото, снайпер и скар. Щото би трима. И четвърти ми доп на скара. Който бих вече не на ти от тът. Ох, много ме кефат кристалчетата. О, аз направо качам голямата. Не е тука. Топа някой ми зече. Ами аз съм голяма. О, вау. Нито едно оръжие в голяма. Аз рипнах. Ще го видиш на клипа, ще го видиш на клипа, какво му правих. Мълчи, мълчи. Не! Знаеш, какво му правих? Един тък на страна и аз се блокнах. И мой да го убия с пистол елиминейшн да си взема най-екрала на глайдер, ама съм глупа. Трябваше да си пие шилда. Кой е глайдер? Какъв гладер, бе? Ааа, дето уина матч, да. Ама гладер или чудърчи? Гладер, да, чудърчи. Гладер, а, чудърчи. Болт снайпер, чакай да го взема. Не, не, не. Оценимо! Оценимо! Да съм то бил 5 пъти до сега и да се взема добър знатък в себе! А, ти, знаеш, че аз имам 5 слота за имоти. Айде бе! Добра е кът мишки. Много искам това зеленото дето е до тебе. Що не си купи батъл пас? О, Дания, а ти бе чадърчето. Да го покана клипа. Вау! Да без чадъро. Това 100 на 100 са сбъркали цветовете и просто са наплакали няколко цвята и викат това ще е като някой победи. Какво? Да,
Тебе кой скин най-так... Мен не ме кефи Омегата. Какво? Омегата е последния скин от Батъл Пас. Кое? Значи май ще добавят някакъв скин в шопа, който аз чакам. И нали знаеш, има жена с забунането, дето от все едно спрей. Ще има такова момче ама в шопа и аз мисля да си го купа. Що че изглежда супер як. Някакво кат нинджа с някаква маска и все едно спрейла. Аз ги стаквам, че аз имам и голям шилд и мини шилд и... Туй. Какво? Уф, към онова ли е? Познай кой има хубав компютър. Познай кой вече има батъл паса, познай кой вече има компютър, познай кой вече има почти всички скинове. Не ме стреля. А, оттам ли? Че аз си взема кристал, че да отида по-бързо при тях. Чули? Ти ги разсейвай. Айде. Ръчкай. За клипо, брат. Виж мале, те не ме виждат. Е, сега права в базата ни. Как ме оцелива? На малко е. Ух, мамо. То с много ме заболя 100 дигал хедшота. Ох, много съм глупав. То сам ли беше, бе? Аз си взех кристал, защото... Люп! Ма ти, тук аз просто трябва това да го видя на повторение, защото мисля, че му взех 90 хелт, след това 72 и след това един хит с SMG-то, ама аз точно не разбрах таковата. Как му взех 95 хелт и след... Взимам последното кристалче. Fuck this shit. Две! Еми, аз... Не! Аз... Ама то моето свърши, защото нали ръщ на хлония с кристал. Тук има шут за 50 на демрънк. Ами един? Само два имаше. Откъдя, къдя? Един няма за добра цела, тук само ми вземеш мотела. Той е имал някой на мотела. Чули? Fuck this shit, I'm out. Come on right now. No. Fuck this shit, I'm out. Той тук трябва има някъде. А, е тук има. Ай, бием ли е там, Дани? Май стана 20 минути клипа, ма. Ай. Кале да вари. Кво викаш? Колко патрона за МК имаш?
A ver. Jo, kažete sad, nas znaš koliko imam? 77. Dva patrona, najs dva patrona, mona bije dva hero. Аз чух 75. Тук има гранати, знам, че ти ги събираш. Какъв си ти, бе, бай Гошо? Магичния амаут. Ама мишка стайл. Fucking lady. О, там виждам хора. Виждам, ама друг път. Тук видях един човек. Но той не ме... Опа! Ко? Ти чули изстрела? Абе! Не чули той изстрел с пълни шотгъна, дед направи тук, що? Е, аз го чух и не ми взе патрон. О, синия помп. Добре, че се забавя. Тук има един. Може би. Абе, се не се превиждат хора, бе. А, е назад. Добре, ние да си бяхме останали на нашето място. Колко стана добре. Да се стягам ли? Що ти искам то фача дърче? Трябва да се стегнем, за да победим. Ай, дай ми пранки. Хора, няма да говоря. Само някак. Има легендари машина. Ебла надясно. За легендари машина. Май легендари. Не съм си. Зелена. Мой път да дадем от кит. Дани, колко тухли имаш? Колко метал? Опа! Ай, хуй! Първата ми победа беше тук. И тук вътре болт снайпер, представяш ли си? Какво? Моята, знаеш как беше, брат? Ма моята беше епична. Знаеш как ми възрися? Бях и тук, крих се. Стана супер малък кръга и он ми беше флайбейс. Ама беше построил толкова такова, че не мога му щупа да му падне цялата. Имам един патрон в снайпер и той ме остави на 10. И някой се показва и аз го снайпнах с единия патрон на 10. И само гледам Виктор Лиял. И всички майта ми падат отгоре, аз съм някакъв. Какво? Какво? До коя?
Тук има... Ай, видяма! Те не му играят, бе! Бот са е прозумен. Бати, зомбите бяха те, бе! Аз имам скар, взима или лавия гранейт лънчер. Ола, ола, Дани, Дани! Дани! Ми аз взимам гранейт лънчера. Други ли идват? Ма те бяха супер слаби, супер... И до маса! Те бяха супер слаби, пък супер слаби. Супер... Нопани пък супер слаби. Единият нокнат. Почти умря. Не чупи го. Пак. Чакай, аз имам идея. На малко. Найс. Идват още ни. Не ме кидва. А, да имаш шилдове. А, там, а, е там, де дропнах единия, чакай. С снайпера. Какво? Чай, че ни стрелят. Идват ли? Имам 900. Дръж. А, там ли бе? Имам 71 граната. Не мога да оцеля. А, оцелих го. Убив го. Дръж. Дръж, бе. Чакай. Имах 900 и нямаше какво да правя. Няма хубави айтеми, само това ще. Освен снайпер да има. Освен снайпер, друго нещо не мисля. Са макс патрони, макс метал, макс не знам си колко. Кво има? Три кила. Ти колко имаш? И ти три. 6 кило общо. Айде да бием, аз така. Ние сме толкова нопници. Това знаеш ли защо стана? Това стана, защото ние много ве ни дропнаха с приятелите неща. Аз с най-първо нокнах един и то другия. Колкото и да е силен. Имам 290. Брат, какво ти искаш? Искай. Имам 200 патрона за снайпер, 69 за гранейт лънчер, 400 за асалт райфл и 290 за помпа. Е, сега сам... Какво ти дам? Тора хеви ще отгъняваше ли, бе? Трай игра с помпсия. Горе, ако има хора, какво правим? О, ние сме три тима. Какво? Е, да, може би. Стрелят ме. Аз си строя база. Аз излам пред тебе. Айде да построим база. О, тук има метки. Чакай, ще ги стаквам. На другата планина ли си? Ох, чакай, че тук са забули, брат. Идват ли? Не, чай, че са забулих тука. А, там ли? О, там ли бе? Ай, джиджи. Ай, другия го оцелих. Нали колко съм добър с снайпера, ба. Тука стана мазало, брат.
Убихме някакви. А, останахме два отбора, май. А, видяха ни. Аз само трябва да ги видя, чакай малко. Към нас ли? Стреляй! Аз не мога ги видя обаче. А, ето ги там. Стой малко. Какво викаш? Що бе, чакай аз. Аз един я знам откъде е снайпа. Идват, идват. То аз не ги виждам. Хъх, тези са умни. Представаш ли си, Влад? Ячупи. Уцели го! Те тук ли са? Айде! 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 Айде, джиджи! Със кара го по... Той аз имах. Брат, аз един я направо го хедшотнах. Е, това беше за клипа, хора. Един я го хедшотнах. И другия брат се скара просто. Добре, чая да кажа на хората. Индианския ви харесва клипа, хора. Ако ви е харесало, ето виждате Дани даже. Дани ни помогна малко. Я вие тази фърст иконката. Добре. Е, даде ми глайдера. Надявам се клипа да ви е харесал, хора. Ако ви е харесал, дайте лайк, споделете го. И чао!